Хайде, чудай то. Времето вече наближава. Времето вече наближава. Спас наш да се яви. О, вече голяма слава и вечна овласи. Мигнено нище постреля.
ама наистина ли го чакваме всеки час, или само пеем? Да, да. Дали се сещаме всеки час за него? Кажете некоя друга песна. 555. Алилуя, Перница Цвето, Yeah.
Thank you.
пребивал в Матея, и 58 глава. Също, кога постите, не бивайте намръщени, като лицемерците, защото те си правят лицата мрачни, за да се покажат пред човеците, че пост. Истина ви казват, те получават своята награда. А ти, кога постиш, помажи главата си и уми лицето си, за да се покажеш, че постиш не пред човеците, но пред твой отец, който е на тайно, и твой отец, който вижда в скришно, ще ти въздаде наяв. Ще четем и това, защото тези, които постят, и трима от тех ми се обадиха, че просто могат да страхотни нападения. Един от тех е Палчо, да ни ги казвам, кои са. Защо се получава така? Вие знаете, че започнахме верижен пост за тежки случаи, но хората, които постят, нали, повядат, че се намират в страхотно нападение. И се оказва, че това, което Пламен Петров проповядва и казва, че Сатана е пълка, не само е пълка, но искам тук да ви припомня. Освен това той казва в тази проповед, че Сатана е само един ангел и той може да присъства тук, на това място и никъде другаде. Сатана е един ангел, който може да присъства тук и никъде другаде. Сатана е началник на една трета от ангели. Една трета, ако в небето има 8 милиарда или 9 милиарда ангели, Сатана управлява 2 милиарда ангели. 2 милиарда бесове. И тия, които сега започнаха да постат, усещат атаките на тия балки. Както той го нарича балка, Сатана е балка. А Лидиан Крущавски казва, от опит познах, от опит познах, с какъв жесток, коварен, зъл враг влизам в духовно врата. Това е духовно врата. А това е защото има условия, за които трябва да се спазва поста. Първо, ние трябва да постим без никой да знае. Ние го говорим, сега пак ще ни чуят, нали? Но не трябва да знаят кои хора постят. Никой не трябва да знае кои хора постят. И кога постят. Да ние го говорим, и враговете се слушат. И я такуват. Разбирате ли какво става? Затова, първо, той, който пости, никой не трябва да знае. И той, само той. Пости, застава, пост, застава и се моли за тия хора. Освен това, нали, показва ми се, че всеки си е написал големите птери за тия, които да бъдат освободени. Ние казахме в началото, че ще постим само за обладани. За хората, които са обладани и които са според медицината неизлечеви заболявания. Нали? За които медицината казва, ние сме до тук. За тия. Сега всеки има болни хора. И сега, нали, даде ми се един съд, че всеки от нас е написал по един такъв голем списък. Нали, и го предлага ние да се молим за този списък. И те ще станат пак целият списък от 300 души. Ние имаме, аз имам един списък от 320 души. Нали? Тук е въпросът за тия хора, които са в крайно тежко състояние. Ето, това момиче. Не се притеснявай. Ето, Владо, това това. Ето, ти ми ръжка неща. И другите, които са в такова състояние, има слаб. Ами лекарите са го изписали и са казали много дни. Ами всеки вече си чуваме, може да си. Тай Боже просто да... И той се подобрява. Ами в такива случаи, за тия хора се моля. А сега във всеки аз, ако взема да ги пиша моите родини, имам празна операция на Виктор, на едната стана праха, тя му празна лица, трябва да ги предлагам. А другия болен го знам, кога братовчени и на братовчетки децата и така. И всеки от вас също ще направи по един такъв списък. И ние казахме за тия
тежко болни, които са в това състояние, обаче никой не укорява и само за този укор Господ няма да им приеме. За това, че аз съм бил майка за едни и мащеха за други. Майка за тия, които са тежко болни и мащеха за ония, дето са леко болни. Ние му казваме, това е по-специален за тия, които са вързани, обладани, не могат да се освободят. Те не имат сили да си помогнат, сами не могат. И затова правим този пост. Но вие си направете, нали, много отдавна ви казвам, направете си един списък от 200-300 души и си се молете за тия хора, ваши родини, близки, приятели, за да може. Освен това всички трябва да се молим и за това състояние, нали, това, което тия пастири са имали откровение, че има опасност от война. Всеки един от нас трябва да се молим и ние трябва да се молим постоянно, Боже, опази България от война. Сега забранена е тая, това братство, след 9 септември са го разтурили, братството на добрия самаран и сега го възстановява. По телевизията казаха, братство ще възстановява добрия самаран. Тия добри самаряни са тръгвали от село на село и са нудили хората преди Втората световна война да се прави молебен за мир. България да бъде освободена и да бъде опазена от Втората световна война. И България даде най-малко жертви през тая Втора световна война. И ако не беше дошъл тук Братския съветски съюз, нямаше да загинат и 30 000 души. Защото България нямаше да прати войска срещу Германия. Но тя трябваше да се покори тук на другара Сталин. Абе не ми е другара, но така по инерция уговора. Нали? И загинаха 30 000 души. И аз съм свидетел, бях дете на село, когато ги докарваха от фронта и когато децата и жените пищеха там, нали, убитите по фронта. И така, тия добри самаряни обиколиха България, във всеко село правиха молебен за мир. И сега, едни казват, ние бяхме тия, дето спасихме България от Втората световна. Други казват, ние бяхме, тия бяха, нали, комунистите били, не знам кой били, цара е бил, Господ е бил той, който пази България. Амин. И понеже имаше едно предаване, пък кой е опазил евреите, и там се наредили всеки, не, ние той е от Корнан Чумояли, той беше, той е наш член на партия, той застана, Кирил щел да легне на релсите, патриарха, той е опазил България и питат един еврей, кой опази българските евреи, евреи не казва, Бог опази българските евреи, бе, българи. Понеже вие българите решихте да помогнете на евреите и Бог опази. Чу молитвите ви, Бог опази. Така и ние, като се молиме, Бог ще опази България. Амин. Нема ние да я опазиме, патриарха да я опази, президента да опази България. Бог ще опази България, ако ние се молиме и ако има такава опасност за, нали, Трета световна война, тя ако остане, не се знае какво ще остане. Какво ще остане? И така трябва да видим какво трябва да правим като постиме. Защото не може да постите, постите и като кажете брат Петър е мащик за едни, за други е майка, край с постове. Край с постове. Или кажете, той е един, кой си, един какъв си. Или тук пише, или дига с пръст и казва, той е такъв и такъв, край с постове. Край. Трябва да се изпиряваме и да знаем какво правим и какво искам. Викай високо, 58 глава Исаия. Викай високо, не се въздържай. Дигни гласа си като трева и посочи на народа ми беззаконията му и на дома Яков греховете му. Те всеки ден ми търсят и искат да знаят моите пътища като народ, който уж
отстъпва праведност и не оставя законите на своя Бог. Те искат от мене праведен съд, желаят да се приближат към Бога. Защо ние постим, а ти не видиш? Смиряваме душите си, а ти не знаеш. Ето в деня, когато постите, вие изпълнявате своята воля и от другите изисквате тежки трудове. Ето вие постите за караници и разпри и за да пиете с дръзка ръка. Другите, вие не постите в това време тъй, че гласът ви да бъде чут в висините. Такъв ли е постът, който съм аз избрал? Денът, в който човек изнурява душата си, докарва, докато навежда глава, като тръст и под себе си постила вретище и пепел. Това ли ще наречете пост и ден Господу угоден? Ето поста, който избрах, разкъсай оковите на неправдата, развържи връзките на ярема. Угнетените пусти на свобода и всеки ярем разкъсай. Раздели хляба си с гладните и скитниците сирома си заведи от дома си. Видиш ли гол, облечи го и от единокръвния си не се крий. Тогава твоята светлина ще се яви като зора и твоето изцеление скоро ще процъфти. И твоята правда ще тръгне пред тебе и слава Господня ще те придружава. Тогава ще позовеш и Господ ще чуе. Ще извикаш и той ще каже: ето ме. Кога отстраниш и сребе си ярема и престанеш да дигаш пръст и да говориш оскърбително и отдадеш на гладния душата си и нахраниш душата на страдалеца, тогава твоята светлина ще изгрее в тъмнината и мракът ти ще бъде като пладне. И Господ ще ти бъде винаги водач и във време на суша ще насища душата ти и ще обуи костите ти и ти ще бъдеш като напоена с вода градина и като извор, чието води никога не пресеква. Амин. Тогава. А ние доставаме на пост и говориме против други. Доставаме на пост и казваме: абе, дайте за тия хора си ромаци, за да им да си купат сляпа и нещо. Ха! Бързи ги да работят. Да ходят да работят. И си в пост. Няма да ти чуе мъж. Нищо, че ги мързи на работа. Щом са гладни, дай им да се наедат. Дай им да се наедат. Първо, като постим, трябва никой да не знае. Ние, сега кой е днеска в пост? Няма, не знаеме кой е в пост. Ние сме си дали вече, разпределили сме си и не трябва един на други да казват. Трябва да пазим в тайна. А Бог само да знае. И да не бием и барабара. Второ, разберете на тия хора, които са и разписки, които ви дали, нали? Може да си прибавите още 100 души, но тия хора, които сме ги наредили тук, трябва да ги представим и пред Бог, да се молим и за тях. За тия хора. Аз знам, че има много други още, които може да се запишат. Но тия сме ги записали, тия са предложени. И още нещо. Нема да има резултат, ако ние се молим, както и този случай сега с тази жена, дето стана тук миналия път, от Германия. Тя си живее в Германия. Живее си как тя си знае. Да не говоря какво върши. И праща пари на сина си. Сина знае къде отива тия пари. Дава ги на проститутки.
Да ми тия пари са спечелени от грях и трябва да отидат за грях. Разберете ми това. Има закон. Пари спечелени по нечист начин отиват за нечисти дела. Запомнете ми. Пари спечелени по нечист начин отиват за нечисти дела. И това е масово явление. Казвам го с болка, ви го казвам. Знаете, че почина една сестра Мария. Аз не знам къде е, тим се знае. В Италия ли беше или в Германия? И какво е вършила в Германия? И като я притиснаха и тя се предава, че е проституирал. И сега като се върша тук, дяволите в дома и на стената са. Ама е тук са на шкафа, върху това са. А какво си правила са? Пред мен поне 7-8 жени изповядаха, че са били в Холандия и са проституирали, в Германия и проституират, в Гърция и проституират, в Испания и проституират. И синовете и дъщерите им тук пищат, защото тия пари, които ги пращат, са нечисти пари, те отиват за нечисти дела. И техните родини идват тук и казват, да направи Господ чудо. Моля ви се, молете се за тях, Господ да ги цари. Няма да става. Разберете се. Тие родители трябва да се покаят и Бог го допуска нарочно, за да може да спаси душите им. Да. Защото ще горят в ада с тия пари, дето са ги спечели там. Да. Ще горят в ада. И затова виждат, сега ние не може да кажем, нали, за тия, които сме ги 7-8 души, които са тежко състояние, разбирате, че това е шизофрения, не е играчка. Не може, това е тук, това е демон. Сега разбърне на личността, не ли то на тия психиатрите. Никой разбърне, това си е бяд, демон. И те, болните, най-добре го разбират. И болните много добре знаят, че това не са те. Че те не искат да говорят това, че те не искат да самоубиват, че те не искат да убиват другите. Но те им говорят, да би му може или направи това, или направи това. Тия хора няма разбрание на това. Има демон, има бяд, който демон трябва да бъде изгонен чрез пост и молитва. И този пост ние разбираме как се постига. Смиряваме се. Не биеме барабана, че постим. Не се хвалим, защото похвалим и се вече си продължим. Ей, браво, бе, ти постим. Обади ми се един брат, нали, Светослав се казва, аз не мога да си помня което. Аз викам много постих, по 10 дена, по 15 дена, обаче сега не мога и здравето ми се разплати. Значи имах един, имаш един брат, той беше от Перник. Той постиш по 20 дни, футболист беше от Йопер, разболя се, бъбриците му, затъсаха бъбриците, не знам какво стана своя човек. Господ ти е дал мъдрост на поръцилите, но ние тук говорим за един ден процент, един ден и този ден да се отдаде на Бога. Как? Един час молитва, един час слушане на Божието Слово. Сега тук искам да ви кажа, че маса хора с тия таблети ги пускат музика, която е релакс. Искам да ви кажа и на Панчо да му кажа, че там в тия какви бяха? Фитнес. Фитнес има релакс. В предаванията на Благовест Белек има релакс. Тоя релакс е от изпивателя за отваряне чакрите и кундалините на йогите. И тия, които са били йоги и са били източни говорите с една такава страх, която е дал не стига били йоги, това е отваряне на ума на човека, на сърцето на човека за нахлуване на нечисти сили. И затова правете, аз не съм против това да се правят гимнастики, да се правят упражнения. Ние бехме при тези две момичета, на които ние ще се молим,
Cristina, Emilia, които са болни учени преди. Но на телевизора, докато ние бехме през цялото време релаксираща музика. И казвам за майка, разберете ме, ама тази музика ги приспива, ама разберете ме, отварят се за песовете ме, бе, моля ви се, бе, бе, послушайте ме. Да, не, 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 и аз типнак, съжалявам, греших. Абе, млъкни бе, жена, и тя млъкна. Послушай какво ти говори, Димчо. Послушай, ако мен не стоят, послушай го нещо. Тия деца твоите се отбарат сега за тия демонични сили. И се чуди защо дете скочат, защо се пият, защо се скубат, какво става. И за това, моля ми, за съжаление и големи, голяма част от тия евангелски предавания се придържават от такава музика. Има проповеди и музиката си върви. И сега, нали, една от сестрите, която има тук, сега е по-добре, и тя ходи на едно такова евангелско събрание, където вилнеят, крещат, скачат, обаче майки казват, брат Петър, продължавайте, нали, молете си за дъщеря ви, нали, тя сега е по-добре, като пошла там да ходи, сега е по-добре. Сега е по-добре, защото там, нали, е близко до това, което са правили на дискотеките и така им се помагат. Дай Боже да им се помагат, дай Боже да бъдат отворени. Но това, което писанието показва и това, което Исус казва, какво да правят тия младежи? Да се измират. Исус казал ли е някъде? Ако искате да бъдете изцелени, почвате да танцувате рок или рап. Нема такова нещо. Но те си мислят, че се освобождават. Те се освобождават. Но трябва да ви кажа, че Любовила беше здраво християнско момиче. Ходеше на доктор Лонг и на Бачо Киров. И беше съвсем сериозен човек и завърши висше образование и икономика. И започна да ходи на дискотеки. И родителите, за съжаление, бащата беше против, може би майката, еми там да се намери някакви приятел, да се жени, това майките много се грижите да се оженят, а и да не се оженят, колкото се оженят. И колкото се оженят. Какво ще стане? Ама това иска. И там на тия дискотеки, оттам е хванаха тия песни. И сега, дали, ние се молили, да правят и се песни, партизан за бой с тяга, и такива песни комунистически. И затова ви казвам, нямат работа дъщерите ви и синовете ви на дискотеките. Нямат там работа. Ако сте християни, разберете, рано или късно те ще бъдат обладани. Защото там бил не духа на африканската черна магия. Там е духа на африканската черна магия по рап и рок музика. Разберете ми. И после ще дойдете и ще ви дай да се молим. И сега, защо ви ги говоря? Защото трябва да бъдете развързани, освободени синовете и дъщерите ви да се покаят, да се върнат назад, да кажат, съгрешихме. Съгрешихме да повярват, защото ние се молим за тия, които не са повярвали, да повярват. Но тия, които се сърдат, че не се молим за освобождаването им, че били омагьосани синовете и дъщерите, има пътежа, че омагьосани така, че да не вярват, няма да стане. Господ, няма такива оправдания. Няма такива в Библията. Исус казва, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. А вие казвате, е да, ама моите синове и дъщери са омагьосани, Господи, затова не мога да повярвам. А, щом са омагьосани, добре тогава, айде. Щом са омагьосани, ще ги пусти. И сега за този пост. Сега сестра ми казва, че в техната църква някой попитал свещеник. Отче, може ли аз да постя бял пост? Каме това бял пост?
Еми посъма да си ям и на кой сирен? Какъв е тоя посът на кой сирен? Има ли в Библията посът на кой са сирен? Не, те хората си измислят бял пост. И тоя бял пост бил за възрастните хора. Нема възрастни. На 100 години, 90 години, баба Мара постеше, други постеха, аз съм на 89. Един ден нема да умреш. И да ти стане лошо, бъде сигурен, че нищо да не ядеш, нищо да не пиеш, нема да умреш. Нема, не си правете такива комбинации. Нали, да пина малко пресно млеко и кисе един айран, за да може да си изкарам поста. Какъв е това? Ама има пост, вика такъв само на вода, само на течност. Ама това не е пост, това е глад. Тия гладувания само на течно, само на такива на вода, само на сокове, това са гладувания. Това не е пост. Това е за такива, които правят такива гладувания, за да отслабнат или по друг начин. И затова искам да ви кажа, ще дойде изкушение. Много ще ти се доведе, ще ти прилоше, ще ти притъмне, нема да умреш. Нема да умреш, не бързай да се наядеш, защото като се наядеш, може да ти премине. Но точно това е задачата на дявола, да те върне назад. Да те върне назад и да кажа, да няма смисъл да постиш, ето ти ще умреш, сега ще постиш за леко си там. Трябва да издържиш един ден, нема страшно. Ами ако те вкарат там в ареста и те вържат както Харалан Попов или други и не са яли по цели седмици и месеци, тогава какво ще правиш? Тогава, а сега за един ден не може да издържим. Ето, аз ви казвам 3-4 души младите, че не могат да издържат един ден по-късно. Не могат. А то е защото атаката е голяма. От това ви казвам, трябва да се спазват тия правила. Никой да не знае. Постиш пред Бога, събуждаш ли сутринта, ставаш, почваш с молитва, половин час, преди да отидеш на работа, един час ако трябва, молиш се. Отиваш, стараеш се началник и така, направи това, добре. Не го прави това, прави друго, добре, друго. Не му противоречи, ще дойдат колеги, се опитат да се заяждат се. Не им противоречи. Аз съм се проварял на такива пост. Аз съм се проварял. Поста няколко дни, 3-4 дни, да ядоса там. Кранистката, да ядоса долу. Като се кача горе, ще те бърна от крана. Чуваш ли какво ти горе? Край се с пост. Край се с пост. Оле, Господи, днеска съм трети ден на пост. Край. Край с пост. Или друго нещо от този род. Затова ви казвам, първо трябва да оправим да се смирим поста, който избрах. Във вретище и пепел. Вретище е такова козиняви, нали, чувалите, дето ги правят. И пепел отдолу и там падаш на земята и си един боклук, едно нищо. Щом кажеш, аз съм най, еди който. Ти говори ми с Димчо да прощава, че го давам за пиве. Пехме при Митко царски. 3-4 часа говорим и разбрахме, че той е най-добрият електротехник в България. Аз съм най-добрият специалист по електрокарите и мотокарите. Димчо е най-добрият състезател по автомобилите, някой друг е най-добрият богослов. Това нещо пред Бога е мерзост, разберете. Всяка гордост. Друг е пък най-добър специалист по еди какво си, най-добрият богослов, най-добре знае. Панчо е най-добрият пък по поста и продуването, той по поста е най-добрия, знае как да се пости. Всеки, всичко това е мерзост пред Бога. Всичко това е мерзост. Нищо не сме. Ама нищо. Ама нищо, разберете го. И тогава Господ ни чува молитвата.
Господи, ти знаеш ли кой съм? Ами знам такъв си. Знаете, нали, събрали се едни старци там на селе, викат, аз като бех млад, аз бех такъв, такъв, а аз като бех, па да ти кажа, а аз какъв беше, айде не казвам думата, което накрая казала. Абе всички бехме едни и същи поклуци, викат, тук сме събрали чадъка. Да се хвали, бе, е употребил една нечиста дума. Нали, затова смиряваме се, взимайте работата, това нещо на сериозно. Търся 7 души доброволци. Доброволци, които искат да бъдат употребявани. Сега, извинявайте, аз имам 2 или 3 пъти откровение за Пантале и за Димч. Искам да ги употреба и двамата са непослушни. Казвам го тук пред цялата църква. И двамата са непослушни. Димчо да чуи, Пантале да чуи. Искам да ги употребява. Панчо и Дим, да бъдат употребявани. И като им каже Господ нещо, сега по въпроса за нали, отдаване славата на Бога, за нали, това говорихме, ние не сме против това, че човек трябва да прави усилия. Нали, това, което Панчо прави с тина, гребани там, нали, тренировки. Друг пича, друг прави нещо друго. Това да, съгласен съм, това ви. Но не сме се научили да благодарим на Бога. Аз ви казвам, хората, които ми се уважат по телефона, благодаря на Бога, благодаря ви за молитвите, нали, аз така и почва да хвали себе си. Аз така направих, аз това правих, аз ходих, аз пичах, аз ходих на лекар, аз това правих, правих си такива. Нали, и какво е направила и сега е по-добре. И сега кой знае, че славата е нейна. Благодаря на Бога, че бех болен, сега съм здрав. На Него е славата, на Него е благодарността. Не сме се научили за това. Други казват, абе сега съм по-добре, ама не мога да кажа слава на Бога. Когато напълно ме изцели, тогава ще кажа слава на Бога. Е, ти ли ще поставиш условията, когато напълни? Той не има ти цели напълни. Щом не искаш да прославиш им. Малко подобрение, благодариме на Ергана, на Ярослав. Малко подобрение, слава на Бога. Днеска е по-добре. Слава на Бога, днес е още по-добре. Слава на Бога, слава на Бога. Това иска Господ. Обаче тая дума слава на Бога, някои евангелисти просто са я намразили, защото петдесятните се поздравяват с слава на Бога. Нали, все пак малко това слава на Бога, като че ли са го подценили. Нали, на теб. Слава на Бога! И без да влагат мисъла в това, което говорят. А, слава на Бога! Слава на Бога! И това е пък празно произнасене на Божието и трета заповед. Не може постоянно слава на Бога, слава на Бога, слава на Бога. И това другите евангелисти пък ги е страх да кажат слава на Бога. Ами щом като има резултат, как да не прославя Бога? Краката ми бех от техните, мога да ходя, това стъпвах. Сутринта ставам, краката ми, нормално, гледам си краката, нощи бех отехни сега. Господи, слава да бъде името ти! Слава да бъде името ти! Кой го направи? Господ. Е, нали, на село бе вчера на Тани и разказвам, вика, вие, ти си евангелистка, ходиш на зъбчето, това, което ще кажа, ти няма да го повярваш. Обаче аз трябва да говоря си. Седех си, Димчо ми е купил една икона, на Свети Минар гледах в иконата на среща и казах, преди много години, Свети Минар, сънувах се, че ти си дошъл в едни златни бутуши, на мен ми беха оттегли краката, беха ме нахранили с изотопи, лежах там 15 дни за професионални отравяния, нищо, казах, изписаха ми здрав и трудоспособен. Едвам се прибрах вкъщи, не можех да ходя.
И изведа царувам срещу мен на кревата, един войник с златни ботоши и чувам. Свети мина, това беше царе. Там сутринта краката се оправи. Моля ти си сега, помоли Господ Исус Христос да те изпрати още един път. При мене пак са ми отекли краката, сигурно съм сгрешил, може и да са ме отровили пак. И да изцелиш отново краката. Това ми беше молитва. А не знам, брат Димитър, ти ли ми донесе порантрил? Или някой, а ти, нали, две опаковки. Гълтам порантрил, по пет пъти става нощно време, обаче от отиде си спел. Краката са си такива. Сега си събуждам, заспах вечерта на разпети петък. Не съм ставал цяла нощ, събудих си сутринта, гледам си краката. Нема ги опит. Няма ги. Ама ти и сега, те светиите, те не могат да изцеляват. Това не е ваша работа, ние не знаем. И казвам сега на Тани, тази, не смея да кажа, защото те светиите са под властта на Исус. Ако им каже нещо за отидат, ще го направят. И тя го прие, повярвам, защото и тя двам ходи. Нали, такива и се криката е така ходи, викала е, помоли си ми. Помоли си като мен е Господ и те може да те изцелим. Защото казвал съм го, мъчили са го, резали са му краката и са слагали кожа от коза. Заедно с космите и са ги палели тук. Краката му са режели. И поради това, че е мъчен така, може и Господ да му е дал да изцелява крака. Затова оние, които имате проблеми с краката, ето, да знам какво ще каже пастор. Ето, брат Петър ги праща при Свети Мила. Ами, пращам ми, защото съм опитал. Два пъти съм изцеляван, нали, по този начин. Краката ми от очите спаднаха. И така да се изпиряваме. Има ли време, или да се да ви помоли? Нали се разбрахме сега? Прочетете си 58 глава от Исаия. Внимателно. А другото е 6 глава от Матея, която постиш. Не тръби пред себе си, аз съм на пост. Много често съм срещал брата и сестри. Брат Петю, слава на Бога, днес съм трети ден в пост. Викам, изгорете после. Защо? Защото аз ще ти кажа сега, браво, брат, браво. И това ти е награда. Ти, нали, за това искаш, да ти кажа браво. Абе, не за това. А, не, ама защо ми го казваш? Защо ми го казваш, че си пост? За да ти кажа браво. Еми, като ти кажа браво, край. После ти изгоря. Нали, разбрахме си за пост. Получила е земна награда. Моля? Земна награда е получила това небесната. Това е земни награда и губи ме небесната. Ами няма, това ще бъде, ще се молим и аз ето ги списка тук, нали, списък на обладани хора за молитва, пани Катак и така нататък, но главното е тези, които казахме, нали, за тежко за вързалите, за физично вързалите, една ръка се дима там, се дима повече. Аз не знам защо да излезам напред, ама казвам, че имам отстит и то е болезнено. Боли ме и... Да, и моля да ме включите и ме. А, лекуваш ли се реши? Лекувам се, да. Добре, ще се помоля. И билки, и антибиотик пия, и двете неща. Седи тук, ето като се. Нали е свободно? Да, да, свободно. Ами какво става с той, Иван, бе? Той каза, че няма възможност да идва във вторник, понякога в събота ще идва. Някакви причини, нещо служебно ли? А, негови си. Това да го гледам, че па не се... Трябва се позаинтересува, някой като изчезне, що го нема. Брати и сестри, молете се за Вероника, да са и добри резултатите от прегледа и за Павел, психично болен, натоварен. Сега,
Вероника и Павел вярват ли? Вероника е тук. Аз да. Ти си тук. Обично ми не е тук, той е шизофрения веднага. Другото. Брате и сестри, молете се за сестра Райна и за дома ти, за Райна. Има камъни в ръците и венци за болки в краката. Ще се молим, камъни в ръците е лоша работа, боли. Дай Боже да... Може да бъдат стопени. Да бъдат изпърлени. Амин. Стопени направо. Това, което нали, аз съм имал проблеми. Топла, колкото е възможно в писарска вода, сутре на гладно, 200 мл, легаш от дясната страна и подскачаш на един крак или по стъпалата скачаш и Господ започва да действа. Другия начин е медицинския начин, но трябва да се спазва диета. За някой, на мен е от 60 години. Нали лекарите са ми казали сини сливи и сини домати да не ядеш. Да. Обаче някой път ми се доведат сини сливи. Сири сливи, направя си компот от сири сливи и после почват да ме стегат във мен. Има си нещо, което при мене сирите сливи трябва да ги забравя. И като има такива неща, са ли дали и лекарите, и медицината ли препоръчват да ги отбегваме, защото в тях има... се образуват силикати, камъните са много остри. И излизат лесно, уратите са лесни. И така, трябва да спазваме някои, не трябва да пиеме люди, такива рики или водки, или вина. Абе, пиеме една чаша, няма нищо да ти стане. И ти пинеш и почва да се свиваш. Нали, решаваш край с алкохол. Аз знам, че Панчо не е съгласен с мене. Една чаша вино, нали Панчо? Няма проблеми, понеже французите пият на обед по чаша вино и моите възмучени като отишли във Франция и си поръчали някакво ядене и те им дават и виното. И те казвам, а ние не сме поръчали на ето вино. То е безплатно, то е от ресторанта. То е от ресторанта. Да пробвате виното. Той е като водата там, но за царете и свещениците, понеже Господ казва, чрез Святия Дух казва, вие сте царе и свещеници, за царете и свещениците е забранено да се пие вино и сикър. А вие сте царе и свещеници. И за свещениците е забранено в тия Вселенски събори има специални точки, където пише от и под дякон, от чистец в храма, свещено служител да не влиза в кръчма. Да не се мерка в кръчма. Ако да ви кажа, като нашия свещеник отдолу към Арци, си идваше редово в кръчмата, попиваше си, губеше си кръста там, Бог ли ги помилва тия те спокойници са, нали? Превираха си, но това е за съблазна на хората. Моя баща се е съблазил, не знала е бил шофьор, старанци да обядва по време на постите. Преди девети целият народ постише. От царя до падара всичко пости. Великите пости, всичко пости. И аз вика, влизам и това кръчмара му казал, познавал го, там той спира, там да яде често. Това е ваня е в тая стайчка, да спокойни, защото вътре е било голема гарантия. Отидат там двама, викат свещеници, кършат. И ядат някаква пуйка или ядеха печена. И аз като да донес, сега е велики пост.
слава на Бога, все пак накрая да представим по вярво, аз вярвам, че се отиде при Бога. Но без да се влазам. Така сега ще се молим, молим се, бъдете внимателни, усърдно се молете за тия хора. Работата е много сериозна, мъчват ги тия духове. Сега само ще ги прочита. Трябва ли да споменаваме причината или името е достатъчно? Така ще причината. Ето, приносим за време на пенсия. Чакай малко. Помоли се на време на пенсия. И ето зъбите ми оправиха там. Зъбите ми оправиха. Кристи е между нас. Ето я. Това хубаво ми, че Кристина напълно да бъде освободена. Да бъде радостна, весела, усмихнита, щастлива. И да се махне това, който е притеснява. Да се махне в съвещата, да се махне в ума, да се махне от духа й, от душата й, да се маха и да отива там, където Бог му определил място. Людмил, не знаем, майка му е заминала отново за Германия. Предупреждаваме майка му, тя може да ни слуша. Ако живееш в грях, Людмил няма да бъде. Запомни, майко, не може да живееш в грях и сина ти да бъде освободен. Покай се, смири се, не ти трябва тия пари, откъде ще ги печелиш от Германия или Франция, ваша работа. Владо, ти си тук. Господ да те благослови, да застане пълен мир в душата. Да не те смущава никакъв честив дух. Емили и Кристина, ние ги познаваме. Тие момичета ни слушат, малко майки не иска да ни слушат, но и тя. Неделин, това е Сенгергана баща и Динчо. Тъста му е болен. Атанас от Ямбол обадиха се. Майка му се обади. Моля ви се, молете се. Любомила я знаете. Анелия дух на страх на Снежана. Дъщеря ви. Александра на Божинка, благодари ми на Бога, по-добре е това обиче. Това е малко да скача в прозореца, повихме си на нея. Иван, той се обади някъде. Ето ме, Иван. Ето за време на пенсия до 1 септември и трябва най-месец. Пално изцеление на Иван. Да ще оправя работите за... Величка от Бургас, обади си сестра и моля ми се. Герган го знаете, спателиците. Гергин. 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 Герган е друга категория. Милена Паника, така от Казанлък. Кирил Казар на Кирил Шидеров, сина му. Малкият си. И Мела, обладана е тя от некъв дух и пейк. И пейте тия народни песни. Тя не го иска, но той се запева. Красивира, алкохол. Господ е развържил този демон на алкохола, защото в крайна сметка искам да ти кажа, че много хора, които са били вързани от дух на алкохол, дявола им карат, като пират малко, да се присмиват на Бога, да се подиграват с Бога. Да покурят Бога, защото отлапва защитата. Алкохола, значи намалява защитата на човека, защитата на функция и той в пияло състояние. Ето аз съм свидетел, нека ми се върши. И отидаха, няма да ги вкара, пияло състояние, като ви чатите. В пияло състояние, като ви чатите. В пияло състояние. Когато човек е пиян, почва да се лигави, почва лукавия дух да го вързва. И затова по-добре не слагайте никакъв алкохол в устата. Иво, същата работа. Алкохол на сестра, сестра си на Еми. Еми, сестра ли Еми? Да се молим за нея, ето на там. Да се молим за нея, да бъде освободени, да отвързани. Тя има някакви проблеми с сестра си там, с имота и...
не мога да им помогна, защото един мъж дойде при Исус и ми каза, ела да ми разделиш с брат и който да човече, той ме е поставил делач. И мен не ме е поставил никой делач, че ми дух, ели и сестра. Ами може да се обада на сестра и да я питам, защото моли сестра си. Но вие сте сестри и трябва да се разберете. Трябва да се разберете, да се обичате, да си помагате. Виолета, племенчката на брат Иван от Браво, той подбре на време тук. При нея е хазарт и снарка зависи. Стоянита не е от Таня, Таня вече не идва, откакто тук е изобличих, тя се разкърди. Сега, идва тук и ми казва на мен. Ти каза сега да се молим, Илия Миланов. Илия Миланов изобщо не е бил болен. Илия Миланов не е болен. От тук аз ще отидам вкъщи и пускам слъговете. И говори Илия Миланов. И говори, че е бил ама много болен, ама тежко болен. Операция на простата, операция на бъбреци, на тежко състояние и лекарът се е чудил, нали, как е останал жив. И дойде следващия път и вика, ти що ни излъг оня път да не се молим и дете. Не е верно. Не е бил болен. Абе, как не е бил болен, аз от тук отивам и той говори, че едва ми оцелял. Едва или е Миланов оцелял. И казаха, нали, Тоби ли, не знам кой се обадиха по църни, молете се за брат Илия Миланов, те имат някакво такова, как се казва там, по скайпа, нали, предава. А? По Фейсбук. По Фейсбук. Молете се в много тежко състояние. И от тога тя се разсърди и вече не идва. Дали ходи по Германия, какво прави Германия, какво печели, не знам и двамата и синове са всички. Със зле. Вие разбирате ли, че като майките отидат там в Германия, децата им тук, те пращат пари, ама тия пари къде отиват? Те си знаят, пак повтарам, нечестно спечелени пари отиват за нечестни дела. Внимавайте как ги печелят. Наска от Ловеч, аз нямам информация за нея, но тя ми се обаждала скоро. Тя също е, има проблеми. Радослав, това е зета на Марито, на сестра Мария. Али? Това, което аз знам, като беше жив Димитър, Радослав, работи, защото беше начал и по 6-то районно, ако ми се може, и той работи 6-то районно, обаче, вика, слага по товарите, крие пак ми един камък се товара и скрие там една бутилка с уиски и излиза на още време, отколкото той се може да се молим. А сега на 10-ти му предстои някаква операция. На 10 май предстои операция. Така. Мартин, на бичето си не. Ето сега един случай, където какво да правим с Мартин? Мартин е станал будист. Мартин не е кръстен. Питаме майка му, баща му. Баща му е дякон. Мартин се е родил в църквата, в салона, в църквата на баптистската църква. Там живееха. От малки, ожениха се, нали, пичето, там живяха толкова години, децата не са кръстени. И сега тая, когато говорих за децата и тая, дето си обади и оли ден вика да дигнеш проклятието от мене, защото откакто ме прокле, вика, аз не съм я проклел, ама не знам Димчо какво може да ви припомни, може да съм казал нещо,
кръвта ти да бъде на главата ти или нещо. Може да съм казал, всичко наопаки. А защо е наопаки? Защото е станала и е казала, аз не съм чул. И дала е гласа си и казала, ти си лъжи учител. За мен. Ти си лъжи учител. Ти е казал да млъкне и тя със стоягата си с бастуна се опитала да го удари. И после си е била ногтите тук в ръцете. А как се казва тя? Как се казва тя? Не, я знам. Аз съм православна християнка. Викам, колко си православна, не знам. Но не мога да ти помогна. Ти трябва сега да станеш в църквата и да кажеш, излъгах, аз не го познавам този Петър. И да кажеш, кой те прати тук в тая църква, да кажеш, че аз съм лъже учител и лъже пророк. Кажи го, кой е, дето те е пратил. Сега иди при него, той да те развърши. Той да те развърши. Какво да правим за такива хора? И сега за Мартин, нема да ни чуе Господ. Дано се смири Господ за него да го освободи от наркозависимост. Димитър, от Добрич и майка му. И той е психично болен. И майка му се кара обаждани за време на време. Хората мислят, че ние сме някакви чудотворци. И сега на този какъв беше, дето началото го споменах, Людмил, Леля му моля да изпочва и вика, искам чудо, искам да направи чудо, искам чудо. Вика, аз съм чудотворец. Людмил да се промени, да се покаже, защото иска да се убива. А защо иска да се убива? Защото майка му е заминала за Германия. И не знаем какво прави в Германия. Признала е нещо, че е прави. Да? Дали значи, че той Людмил ходи по проститутки? Той Людмил ходи по проститутки, а ние постиме и се молим. Ходи по проститутки, а тя му праща пари, за да ги дава на проститутки. А ние постиме и се молим за това. Е, ние се молим. И Марито тук скача и вика, защо не го записа? Аз ще го записа, но няма да има никакъв резултат. Ние се молим и тук и той до вечера е долу на лоуку. Какво да прави с ние хората? От това има хиляди такива. И Лиля му и да ги дай да направи Господ да направи чудо. Да направи чудо и да го откажат проститутките да откажат. А негово участие ще има ли в това чудо? Но? В това чудо ще има ли той да прояви воля, да прояви желание? Аз си казах, доведи го при нас. Не иска. Какво да прави? Той не иска да се откаже. Доведи го там на сол. Еми, не мога да го прави. Ама Бог да направи чудо. Нема да направи. Само си губи ми времето. Ама то са хиляди, разберете ми, всеки година. Медиите крият. Годишно в България се самоубиват около 1000 младежи. Около 1000. И голема част от тях самоубият във Варна и се върнят от Аспаруховия мост. И имаше предаване с главния лекар на Света Марина в църквата във Варна. И го питат според вас. Болницата се казва Света Марина. Болницата. Той е директор на болница. Той казва, ще ви кажа защо. Защото тия младежи ходят по евангелски църкви, вярват в Бога и искат да отидат при Бога и първо се фърнат. Това е абсолютна лъжа. Това доктор излиза по телевизия и говори лъжи. Годишно около 200 и няколко души се самоубият във Варна. Само във Варна. А за цяла България около 1000. Младежи си отиват те така, самоубият. Ще се молим за Криси, за него, защо? Майката е вярваща и Криси вярва. Нали вярваш? Нали вярваш? Да. И той вярва, и тя вярва, за те ще се молим. Се молим и за дъщеря и се молим и за синовете ми и дъщеревите. Ще се молим и за Петя, се молим и... Ама за тия хора ние ги знаем
Става и да се молим. И знаете ли какво става, когато се молим за такъв човек? Еми Сатана идва и те атакува. И казва, къде си тръгнал? Той е мой човек. Къде отиваш на моя територия? Колко пъти съм ви говорил за това? Отивам в Правен. Една жена умира от рак. И аз се моля за нея. Господи, какъв е проблем? И Святия Дух ми казва, изневерила е на жена си и затова се е разболела от рак в гениталите. И аз си казвам, тя вика, не е вярно. И Святия Дух продължава. Човекът, с който изневерила на мъжа си, се казва Милчо. Е, да, да, имам един приятел Милчо, той е, вика, такъв учител по автомото. И там ме учеше да карам колата и като ти учеше колата и оправихте работата. Не е верно. Не съм, това не, от това не съм болна. Аз съм болна, защото комшинката ми прави магия. И аз си повярвам. И тръгвам да се моля. И полагам ръце върху нея. Ето като ми изрита някаква, все едно футболисти и аз си свих. Викам, защо лъжиш бе, жено? Снимах си багажа, старей си и се прибрах. Синовете и двама синове и два долу. Моля ти се, брат Ветре, ако Бог и сери майка ми, ние сме бизнесмени, имаме много пари, ще дадим много пари за Божието дело. Момчета, Бог не е търговен. Майка ми да се покая. Ма тя се е покаяла, ма тя ходи в Божия църква, ма може да ходи къде си искаме. Да ходи, ако ще не Божия, ми не знам. Каква църква да ходи? Да признай греха си. И Бог щеше да и цели. Ако беше казала, верно е, да, Милче, верно, да, забрави. Бог щеше да и цели. Не може да стане така, както ние искам. Моля се, повтарям го да ме чуят тия, които ме слушат. Моля се за Нора Ананиева. Имаше един Ананиев долу в Камарци, викам да ли му пада моя дъщеря, Нора Ананиева, и съм, чакай, че това не е за пастър и за държане. Коленичил съм, смили се на Нора Анания, на колена, и като ми изрите е тук, в крака, ама футболист, ама мен, къде си тръгнал? Тя е мой служител. Къде си тръгнал да се молиш? Боже, изцели и благослови това магьосник. Така ли постъпи Моисей в Египет? Господи, благослови магьосниците, те правят магии тук, ама ти ги благослови и изцели. Какво стана с магьосник? Издавиха се в Червеното море. Така ще издават и всички магьосници. А ние да се молим и Бог да ги благослови. Да ги благослови, няма да стане. Така, това е единият списък, чета и вторият списък и ще се молим и Бог ги знае всичките, един по един. Зарко и Емилия на Марето за покаяние. Димитър на Димчо баща му за покаяние. Петър на Тебедушка за вяра и покаяние. Костя на Совия брати за вяра и покаяние. Костя е руснак, майка му е сина, баща му е, той почина, май беше някакъв академик, не беше в академия. Да? И така почваме и другия списък. Списък за тежко болни за молитва. Кирил от Бургас, рак на панкреаса, обади се майка му. Петян. За Теменушка. Лупот е, нали? Не. Нещо такова. Те са две-три неща, то не едно. Три са поне. Марен от Велико Търново. 20 години е парализиран. 20 години лежи на легло. Заради една книга, Бог щеше да го изцели. Надигна се една книга за прераждането. И Димчо взема книга. Дай ми книгата! Дай ми книгата! Даде му книга и ти тупна на количка. Даде му книгата. Разберете ги тия книги и мислите, че нищо не е. Но Господа си смири се, върна ли тази книга? Да, приятел. Павел на Теодора.
Когато майка му беше болна, неговата майка беше пример за кротост. Между нас идваше от дома у мат. Кротичка, като дето казват хората, като боговечка кротка. Сиди кротичът глава, усмихнато глава, но се разболя тежко. И Теодора става в църквата и казва там в болина на полица. Много е тежък товара. Не мога сама да го полица. Не може ми избрат ми. Моля ми се помогнете. Сядай долу. Не може. Това е човек от църквата. Това е човек между нас. И Господ не я изцели. Но на мене ми даде сън, че тя е с брилянтно бяла рокля. Блести рокля. Защо казва пета глава? Блажени кротките, защото те ще наказат земята. Тя ще раздели земята. И сега Теодора и Павел са прави. Много е тежък товара. Не мога, моля ви се помогнете. Ето на тия хора, нашите хора, болните, ние не мога да им помагаме да се молим за оня, дето ходи по проститутки и се жена майка ми го изсмеявите цува, заръчваме ме тука. Ние се молим, ема се молим и Господи докарай го да покаяли. И то, Йосиф с инсулт на Хилда брат в Израел. Панталей, дископатия. Управили сте дископатия. Има напредък, но е... Да. На моменти. На моменти си добре. На редки моменти, иначе болките са си ежедневни. А, върват се. Ще продължаваме да се молим. За брат Петро от Англия. Снежанка е майка му, Йонита е сестра му и тримата се на него. Обслужват и англичаните, много добре ги обслужват, но тия хора, вижте това трябва, той ще ми се разсърди, че го казвам, но той е за полза на други. Те имаха тук много гори, ниви, нещо наследствени, продадоха, събраха парите и отидаха там. Баща си, бабата, братя, майка и дъщеря, баща и почина, брат ми почина и всички се разбраха. Всички се разбраха. Дано да погледни цели, да се върнат и тук имат апартамент и да си някаква къща към Панчарево и жеманка, не беше там някъде. Купиха си къща. Господ да се свири на тези. Петрана, дископатия с изкривен стълб, от тази страна, че стълб и много силно главоболие. От време на време се обаждаше Елия, може би от половин година не ми се обаждала и така сърдито ми се обаждате, вие не се молите за Петрана, не е много я боли гърмака, ние това. Молиме се, родимто сме свидетели, когато отидах в дъщеря и твърлихме книгите, а дисковете ги оставиха. Дисковете ги оставиха. И сега Джошуа, разбрахте ли кой е станал? Святия Дух ме подведе и след два дена Джошуа е бетон, казва хората. И това Джошуа, неговите дискови са пръснати и целият свят. И нашите брати и сестри гледат, слушат и какво се оказва, че е фалшив пророк. Да обясниш повече. Фалшив пророк. Фалшив пророк. Святия Дух не подведе. Ако го имате дома и свърлете ги, да трошете ги и ви свърлете в къща. Не може. Те не си дава сметка, кой е Святия Дух. Много 50-ти християни си мислят, че Святия Дух е говорен на езици. Говорен на езици е такава способност Святия Дух, Бог, Святи Дух дава на твоя език да изговаря тия Дух. Дава ти такава способност. Това не е Святия Дух. Святия Дух ти дава такава способност. Святия Дух е Бог,
животворящ Бог. И вие го принизявате като нещо, някакво влияние. Някакво влияние. И пасите. И сега този Джошуа, вижте кой е направил. Святия Дух му казал да пророкува, той пророкува и всичко, кое е казал, излиза, че е лъжа. И го питате, и ти какво каза, всичко това е лъжа. Еми Святия Дух ме е подведен. И сте два за една имата. Подвел го. Калинка, левкемия. Я виждам между вас наскоро. Йордан парализира на сестрата. Мариан. Иванка наради. Гердин. Светла, Лупот, Маргарита, Паркинсон, Петка от Добрич, Таня от Пазарджик, Темирушка, международна защита, Господа е защита, е пази. Вантил, Валентина на Цвети Майка е в много тежко състояние, на Майкло е. Петър Чакъров също. Илия, наместо баща му, също го знаете. Никола парализира от 12 годишно дете. Кристина, късогледство, 4 диоптра, 12 годишна е. Изабела, късогледство, 7 диоптра, 13 годишна. Теодора, Мариана и Кирчо са незрящи, Господу отвори очите. Амин. Митка от Пазарчик, високо кръвно и сърдечно заболява. Виолета, заболяване на щитовидната жлеза, това е на Естир. На Естер, Естир. Майка Санка, вижда, чрез вас от време на време. Евдокия, тук ли? Тук съм, да. Тук ли си, Евдокия? Как си, добре ли си? Ами, да. Имаш ли проблеми? Опаши се да се молим за тебе, за пълно и съвършено и целини. Да. Така, Евдокия. И ночето има голяма нужда. Преди малко се обади, има голяма нужда. Оние, които я познават, да се молят за нея. Тя ви припомни нещо. Може ли да ти добавя в списъка? Да ти добавя в списъка, Мирослав, защото ти в останалите също не си. Да. Ето е за болни, тежко болни, който е за болни. Този. Ей, тук на това място, където задрастваме този, ще сложим Да. Тежко болен Мирослав. Ето ми са и Мирослав. Така, тези, които ще постат 6 глава от Матея и 50 и 8 от Исаия, да я разгледат сами, да се видят. Не дигаме ли ние пръст, не се ли караме с хората? Не искаме ли да се налагаме, да си налагаме волята? Трябва обаче да знам, че тия, които са психично болни от шизофрения, те си налагат волята, а врага иска да си наложи волята. Това трябва да го знаем, че има един враг. Човека, който успял да се промъкне, който ги внушава, който ги кара да постъпва така, иначе да ни се сърдете и да ги обвинявай. Добре, се изправяме и да се молим. Господи, ето ще ме трябва. Тебе този симптом, който е отведен от твоето присъствие. Амин. Защото ти обитаваш всички молитвени домове, които се призовава Божието име. Амин. И ние стигаме този списък с тези хора и тия предложения, тия болни хора, като към тях прибавяме и проблема на сестра Бойка, която има цистит, болезни цистит. Да ги цариш, Господи, да ги помилваш, да им подариш сила за покаяние, да им говориш на сън в нощно видение, да им говориш на съвестите им. Защото съм сигурен, че когато ти си до тях, съвестта им ще заговори. И каквото си изпомнят, да изповядат греховете си и
да оставят най-вече греховете си, защото ти предупреждаваш иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Да, Господи. И затова те молим и за тия хора, да ги помилваш, да ги благословиш, да ги изцелиш. И те молим и за тия, които застават в пост и молитва за тези хора, да ги бронираш срещу силите на мрака. Срещу магиосници, срещу сатанисти, които воюват срещу църквата ти. И те молиме, Господи, всички клетви, заклинания, наричания, да се върнат на главите на магиосниците, за да се спасат душите. Моля те, Господи, да защитиш децата си и децата на децата си. Молиме те, Господи, за ония, които са се отклонили от пътя на вярата и са тръгнали по други пътища, върни ги пред себе си, които са деца на Твоите деца. Господи, не случайно си ни разказвал притчата за блудния син. Бащата, майката чакат сина им да се върне, за сина им да се обърне. Побързай да им помогнеш, да дойдат на себе си. И да се обърнат и да се върнат към Тебе, за да бъдат спасени душите им, да бъдат изцелени и телата им. И сега Те молиме, Господи, за нас, които присъстваме на това място. Прости греховете ни, които сме извършени с думи, с мисли, с дела, с поведение. Бъди милостив, поросини Твоята кръв, Господи Исусе Христе. И нека Твоя дух да мине от темето на главите ни до пръстите на краката ни, от петите ни до темето на главите ни, отгоре надолу и отдолу нагоре, да мине през телата ни, да изгори всяко демонично присъствие, всяко сатанинско присъствие, всяко бесовско присъствие, всяко магиосническо присъствие. И всички магиосници духове да се върнат назад. И стрелите, които са запалили и са нажежили, да се върнат и да се забият телата на магиосниците, за да се спасат душите им. Слава да бъде името Ти. Моля Те за домовете на християните, особено за тези брати и сестри, които са застанали в пост и молитва, за тези, които са в голяма нужда, да ги бронираш с огните брони на Святия Дух. И всяка стрела отправена върху тях, да рекошири и да се върне върху Той, който е изпратил. Амин. Те да бъдат защитени и опазени в Твоето име. Господи, прати ангелите си да ги пазят и да отбиват атаките на лукавите сили. Сине Давидов, смири се над нас грешните, помилвай ни, Господи. Изцели ни, Господи, и се молим и сега за България. Не допускай война в България. Вразуми тия наши управници да внимават какво говорят, да не се перчат против другите страни и народи. Защото сме малка страна, не можем да се изправим срещу тия големи. Но ако ти ни пазиш, мощен си да опазиш България от война. Силен си да опазиш България от земетресения, от природни бедствия, от урагани, от наводнения. Опази страната ни, Господи. Разпрасти облаците. Прати ни дъжд на време. Прати ни слънце на време. Амин. За да успяват уния, които се трудят на полето и произвеждат храна за това население. Моля Те да ни опазиш от вътрешни междуособици и омраза между отделните партии, да не се мразят, но да седнат там и да мислят какво да помогнат. Какво да решат за добро на този народ, а не за собствените си киси? Моля Те, Господи, мили се над украинския народ,
спри това безумие. И мисли на друския народ, ето колкото са загинали от руснаците, толкова са загинали от украинците, избиват се едни други. Господи, братски народа се избиват. И както казва техния външен министър, синовете на Каин и Абел. Господи, да не се избиват, но да се спре това безумие. Ти си мощен да спреш тая война. Молим те, Господи, да благословиш и нашите управници и да им дадеш мъдрост. Амин, амин. С мъдрост да управлява страната. Благослови пастирите, свещениците и всички ние, които се трудят за благовестието, за разнасянето на Евангелията, на Библиите и за просвета, духовната просвета на българския народ. Благослови ги, помилвай ги. Има промяна, Господи, на това Възкресение Христово, на тия празници. Всички телевизии изказаха по няколко думи за Твоето Възкресение, Исусе. Благослови ги всички тия, които успяха да кажат две думи за Твоята смърт, за Твоята заместническа смърт на Голгота на кръста за нас, грешните. Та повече българи да повярват, да се обърнат. Моля ти, Господи, да не бъде това, което преди много години ти ми отрича, ако българите не се покаят. България ще престане да съществува като държава на Балканския полуостров. Ние те молим, Господи, да се будиш народа ни, да се опомни, да се покае, да се върне от лошите си пътища, да спре да краде и да лъже и да тръгне в пътя на правдата и на истината и ти си готов да ни благословиш. Помилвай ни като личности, които стои пред Тебе и цели ни от всяка болка и от всяка немощ. Помилвай ни като домове, като родове, които стоиме пред Тебе и са болни в нашия род. Моля Те и цели ни, помилвай ни, укрепи ни, доведи ни до спасително покаяние. Сине Давидов, моли се, мили се над нашите родини. Изцелявай ги и прибавай ги към спасяващите си. Записвай ги в книгата на вечния живот. Амин. Слава да бъде нивито ти. Отново и отново те молим и за тези тежко болни. Наши брати и сестри, вързани от лукавия. Развържи ги, освободи ги от насилието на дявола. Развържи крести, освободи крести на Господи. Развържи, освободи и Владо. Развържи Любомила. Молим се за другата Кристина и сестра Емилия. Развържи ги, освободи ги и цели ги. Молим се за Петя. Помогни да те приеме, да те познае. Откри се на сън в нощно видение. Милост и за другите тежко болни. Молим се за Мирослав. Господи, побързай му на помощ. Силен си да го разбереш, да го освободиш и да го изцелиш. Благодарим ти, Господи. Моля те да пазиш братята и сестрите и християните от това, което чух, че се прави по някои болници, си правят експерименти с нови лекарства и така погубват много души. Ние те молим да ги разкриеш тия експериментатори, да ги разкриеш, да ги изобличиш. Слава да бъде нито. Помилвай ни, благослови ни, Господи. Амин. Благослови патриарха, владиците, свещениците, пастирите, учителите. Амин. Господи, молим се за това неразбиране на окултната музика, неразбиране, че домовете ни трябва да бъдат очистени от окулти, книги, текстове, дискове. Помогни, вложи в сърцата на хората ревност, очистят домовете си и всяко нещо, което те оскърбява. Да, Господи. Има такова нещо в моя дом. Открий ми, Господи. Амин. Да бъде изпълнено от домовете ни. Да бъдат очистени домовете ни от всичко това, което те оскърбява, Господи. Мило. Слава да бъде ни.
Благодарим и ти, Исусе. Сили да ви да помилвай. Амин. И сега всички заедно желаем да си се помолим с молитвата, с която се помолим. Всички ни учим да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина, светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. И пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Светаго, Господа, живът воящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска, апостолска и апостолска църква, за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Амин. За Красимира, значи виждам един снежен човек. Не знам какво ще рече. Така украсен с очи, с нос, с всичко. Имате ли дома, дядо брат? Ама за коя Красимира? За Краси или за нея? За Красимира? За Красимира на брат Явор, защо? На Явор, да. Имате ли снежни човеци дома? Да. Не. Има и да. А, да. Няма снежни човеци, ме хора. Няма дядо мраз, бе. Това е лъжа. Това е комунистическа лъжа. Ето, ето едно нещо, което оскърбява Бог. Вместо образа на Исус Христос, образа на дядо мраз. И това е идол. Дядо мраз тръгнал от Лапландия. Това е измислица, една лъжа. Ама децата се радват. Ама не могат да се радват децата на лъжи. Децата, малки деца, и питаха някъде по телевизията, дадаха едно е толкова дете. Вярваш ли в дядо мраз? Това е лъжа. Едно толкова дете каза, това е лъжа. Не вярва в никакъв дядо мраз. Ама да се радва децата, ама мартирици да се радва. Това са идоли. Това са идоли, които ние сме си ги направили. И им се радваме и оскърбяваме Бога. Разбира се, там търговците печалят от тая работа, нали, както и да е. Но нещо исках друго да ви кажа и в тия, и се обадиха в телефоните. Вече втори човек ми се обажда, че както търси някакви такива картинки да прати на сестра си за лека нощ,
изведнъж такива порно картини. Една след друга порно картини. И ви какво да правя? Ами това нещо ще го изчистиш, ще го махнеш. Ще махнеш тия картинки. Тия картинки се промъкват. Това е хитрост. Това както е по същия начин. Не само в цигарите. Слагат това в храните. Внимайте къде ядат децата ви. Какво ядат? Какво ядат? В някои храни слагат наркотици. Не мога да ги залибява. Добре, карай. За тези, които тежко болните, роднините и тези, които постят за тези тежко болни, ако имат възможност през деня да отидат в храм и да се молят поне веднъж в храм. Добре, да си имат програма за този ден. Един час четири словото. Един час молитва. Един час хвалене на Бога. Или поне половин час хвалене на Бога. Да прославяме Бога. Господи, благодаря ти, че съм си ми намерил. Благодаря ти, че си ми привлекал. Благодаря ти, че си ми се открил, защото милиони хора загиват и нищо не знаят. И още нещо това, което не само гладните да нахраним, но духовно гладните. Народа загива от липса на знание. По празниците, шканете хора, а вярваме да отидем на църква. Сядаш там до кумшията на пекет. Вярваш ли Бога? Честито Руи Проклисово. Христос възкръсна. Аз казвам моята касиерка онеде. Христос възкръсна. Е, то мина вече. Това е минало, ама е станало. И нищо, да реагира кой как иска. Но, кажете две думи. Нека че се зависи. За да може да се пръсне този народ по някакъв начин да чуе. Да лъже пророци колко искаш. Лъже учители колко искаш. Добре казвам. За управляващите. Значи пред президентството виждам един храм. Не много голям, но храм. Дано да са чули това, което им каза папа Франциск, като беше пред президентството, обърна се към президентския антураж и аз го чух, когато беше там. Покайте се, докато не сте се събудили в ада. Това е каза и се обърна. Вечерта го гледах, по никой една телевизия не го казаха. Страх от резолюция. Да, да. Покайте се, докато не сте се събудили в ада. Ма не им вършат добра услуга, като го махат това. А? Никак добра услуга не им вършат, като го махат. А не им вършат услуга на тех. Нека да чуе целият народ. Покайте се. Покайте се, докато не сте се събудили в ада. Защото те го държаха там половин час, той с болни крака. Половин час го държат прав и му свират химна на... Какво беше там? И на България и на Ватикан. Ама тия химни се... Пет минути се свират. Половин, повече от половин час го държат химните на България и на... Това на... Какво е на... Ватикан. Ей, и той стои човека, обърна се ви, покайте се, докато ви те си събудили в пара. Да. И после, оп, по всички телевизии го отрезат. Ами, защото повечето телевизии са на олигарсите, затова. Ей, а те добре ли правят, се ти ги коткат, за да се събудат в пара? Казай пара. Хората, се молим и за президентството и за президента. Призовавам ви да се молите за Мартин Димитров. Болен ли? Защото го слушам, не. Защото го слушам и редовно го следа какво говори. Мартин Димитров е специалист човек и дава много добри съвети на управниците по какъв начин
да държат юздите на държавата, ако искат държавата да върви във верния път. Така че молете се сутринта, говори по една телевизия и доста добри неща каза. Човека просто Бог го управлява. И той явно върви по верния път. Може някъде да греши, но общо взето това, което говори, е верно. И за роднините. Значи виждам един бързо движещ се влак. И се чува свирката на влака. Това е за роднините. Явно Бог иска да им даде сила. Бързия влак. Да не се окаже, че той да грабва нето и ние се събудиме тук, където ми трябва. Бог да ви благослови. И се молим за политиците, Панчо отхвана малко темата, гледах по телевизията, не го знам кое, от тия старите политици, за правителството на... Какво беше това първия? Димитър Попов. Димитър Попов. Още да. И дадаха там Луканов, другите стоят едни срещу други и го питат някакъв там. Как така стана, че направихте правителство, като бехте и тогава в такава патова състояние? Нали? Еми имаше, вика, два изхода. Ели седесари и комунисти да направи правителство, или да се изтрепеме или други. Това беше. Или да се изтрепеме, или вика да направи правителство. И решихме това правителство. Но аз чух, когато беше Димитър Попов, Александър Невски там, какво го наругаха там или... Той предател, нещо на другата, и той си сви човека и си излезе. Това и сега. Ели се съберете и седнете на вас и направете правителство, което да управи България, или се изтрепете един други. Общите да се трепете там и други да се оправи България. Да дойдат други хора. Добре, има ли някой друг откровени, видени? Няма. Имате ли нещо против? Димитър Попов беше родина на свещеник, е пилно, както знам, пилно една Екатерина, дето Попова, дето на четири, нения мъж е в правителство, тя потомка на Поп, явно, за да е жадно, че хора, които са родини на свещеници, те имат интерес да се проведе в учение. Добре, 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 има така, да, информация, ето, Манчо започва, аз се удължих, ти е продължа. Да се поздравим, че Христос възкресе. Е, не се поздравихме. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Христос възкръсна! Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Добре, и сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Благодарим ти. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Да, Господи. В град София. Амин. Слава на Бога. В България. Амин. Да, Господи. В Израел. Амин. Алилуя. И по целия свят. Да, Господи. От сега и до века. Амин. Амин.